Ето отново с въпросите и темите, които ви вълнуват, скъпи приятели. Тихомир Николов се интересува от това, защо новите състезания във Формула 1 се провеждат все повече на градски трасета. Защо вместо потенциално състезание в Чикаго не се обсъжда връщане в Индианаполис и нещо подобно. Онова, което се случи в Лас-Вегас, също не беше особено добро през миналата година. Болидите от Формула 1 в крайна сметка обичат повече истинските състезателни писти. Причината за това да се провеждат повече надпревари на градски трасета е свързана с таксите, които се изискват, които стават все по-големи. Атрактивността на градските състезания за организатора, за спонсорите в някаква степен е по-голяма, отколкото на някои типични писти, които обаче са доста отдалечени. Има различни по-сложни начини за стигане до тях, докато в града всичко е подредено. Просто света се променя, Формула 1 се променя и това търсене на все повече и повече средства, които идват от домакините, води до точно подобен тип организиране на състезания. Опитват се да правят наистина добри трасета, примерно това в Джеда според мен е окей. Някои други градски писти също се получават по-добре. Да, има и проблеми като във Вегас, но мисля, че в един въпрос наскоро отговоряхме, свързан с пистите в Германия. Просто географията на спорта се променя спрямо възможностите на отделните държави, на отделните организатори да поемат все по-високите такси, които изисква от една страна Liberty Media заедно с отборите във Формула 1. И това просто води до това изменение, което виждаме. Автомобилите и техниката някак си остават на заден план. Просто всички трябва да се адаптират към това, което се случва в момента. Просто интересите на отборите и на Формула 1 са такива, че това е по-изгодният вариант и затова отиваме на точно такъв тип състезания. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.